Здравейте, градинари! Днес сме в Далматина на проверка по-скоро и за да отговорим на някои ваши въпроси. Свързани с повдигнатите лехи, да. Той е по един почти дъждовен ден, обаче дойдохме специално за вас. Аз горя от нетърпение да ходя да видя марулите, дето едва бяха живи, когато ги съдихме, да видим какво се случва с тях сега. Ето ги. Живи са. Марулките са живи, да. Само, че това не са марули, това е спанак. А там в края са марулите. Това всъщност е един разсад, който ние ги посяхме семенцата да видим дали има кълняемост и те покълниха и ние нямаше какво да ги направим, насъдихме ги тука. И както се вижда, всичко ще бъде наред. Ще тръгнат, да. Да. А това е? Това е минзухарче. Ето тук има още. Пролетната композиция от някои лехички, които засадихме луковици. Виждам, че е тръгнала. Това са лалетата. А тук има ли лави минзухарчета, оранжеви? Ето ги оленцата, да. А това бялото е? Ами пак е някакво минзухарче. Беличко такова. Аз мислех, че са ми ги изяли картиците. Луковичките. И нашите любими репички, както винаги. От семена, а това е, ето това нещо, е един див лук или див чесън шивес, който всъщност семената му са от миналата пролет. Значи брахме от него каквото набрахме, обаче са останали и продължават да растат и там има много също така. Тук някакъв посетител ни е разръчкал копчината с пръст, която ползвахме за картофите в чували. Този посетител е кучешки и дори мисля, че знам кой е. Това е един юнак Хачо, който се е появял и в други наши видеа. Той много обича се разхожда в нашата градина. Оле, ма той ли е направил всичко това? Да. Добре си поиграл. Много често ни питате какви са предимствата на повдигнатите ни лехи и защо сме си направили градината с повдигнати лехи. Има основно предимства. Има два съществени недостатъка, ама сега ще ви кажа след малко. По принцип при нас целият парцел е силно наклонен и опцията да се разорава, да се разкопава е изключително неприятна. Просто един силен дъжд ще отнесе всичко надолу, затова решихме да го направим с повдигнатите лехи. Първо ще започна от недостатъците. Има два основни недостатъка. Единият недостатък е, че трябва да си ги направите, т.е. да вложите известно старание, време, труд и някакви средства да си направите повдигнатите лехи. Но след като ги направите, оттам нататък работата за вас става много по-мързелива. Втория основен недостатък е, че горния слой почва, субстрат, компост или каквото там използвате в случая, изсъхва по-бързо под влияние на вятъра и слънцето, отколкото долу земята. Значи тук примерно може да е кал, тук обаче горния слой, така като бръкне с пръст около 5 см е по-изсъхнал. Това нещо не е някакъв проблем, ние си слагаме увлажняващи слоеве на дъното на леката, така че да задържат доста влага и по този начин корените на растенията се стремят да отидат надолу. И да започнем с големите плюсове. Както виждате, сега ще ви покажа, тук сме си направили една система от тръбички, която в един от предните ни клипове, направо в предния ни клип я видяхте. Това са тръбичките, в които слагаме тези пръчки за лехи. И ги защипваме с ето тези щипки. Ето това е пръчката за леха. Като си направите по този начин лехата, отгоре може да си я покривате. Също ще го направите в земята, само че малко по-нестабилно и доста повече работа слагането и махането на тези неща. Тук става за минутка. Слагането на пръчките, слагането на това е покривало срещу слана, защото все още април месец искаме лехите да са ни малко по-топли за това, което сме насадили в тях. Мрежи срещу градушки, найлон през зимата. Ето такива конструкции. Виждате с мрежи срещу градушка. Тук гледахме домати миналата година, пак ще гледаме домати.
За лехата може да се закачи. Ето това са едни изключително малки повдигнати лехи. Те са направени само за краставици. Виждате колко удобно, като имаме конструкция. По този начин сме направили конструкции с мрежа за краставици. И тук си гледаме само краставици. И е супер удобно. Значи малки лехички не вземат място и като израснат краставици, дори така може да минем между лехите и да си берем краставици от тук. Много удобно. Тук е един ред малки повдигнати лехички, които не са с рамка от всякъде, а просто са с така една дъска. Като стъпало те предстоят още да се запълнят. Тук гледаме най-различни неща. Тук още една повдигната леха, която си направихме вертикална конструкция за боб миналата година. Сега пак ще гледаме боб. Ето. Малки лехички. А тук в тези по същия начин направени, импровизирани, с дъски стъпаловидно. Тук имаше царевица. Нещо не се справихме с тази царевица миналата година. Тази година ще се подготви малко по-добре. Бидоните за капковото напояване. В едно наше видео обяснявахме как си правим капковото напояване от бидон. Ето вижте главната тръба върви по оградата и капковите маркучи влизат във всяка една леха. Ето. Така че лехичките си с капково напояване. Какво има тук? Тук има червените марулки и сме досадили зелени, но те още не са поникнали, само червени. Добре, завивай. Тук да не е влизал този същия посетител, дето е ровил. Виж, тук някой спи според мен, някой куче. Виждаш ли как е отъпкано, почти излъскано? Да. Представяш ли си? Абсолютно си представя. Той както си е отворил да си влезне, така ще си направи същото. На дъното на повдигнатите леха ви показахме как хубаво защитаваме от картици с мрежа срещу картици. Това в предишното ни видео. Мулчираме, слагаме влагозадържащи слоеве. И хубавото също е, че може да си сложите в лехата каквото желаете да я напълните. Разбирайте, някакви наносли песечливи почви, компост, торф, ако ви се намира. Може да не разчитате на ето тази примерно гадна кал, която ни е в място. Това е един чернозем смолник, който въобще не е добре. Това става жестока кал, вътре в лехите всичко ни е много по-добре направено от към субстрат. Имайте предвид също така, много важно, че не се навеждате толкова. Значи съдите, плевите, каквото искате правете, не се навеждате въобще. Или се навеждате съвсем малко и е много по-удобно. Пътечки между лехите, които ще мулчираме, това ни предстои да направим, ще ви го покажем. Какви охлювчета имаш? Може да си направите, повдигнете лехи от каквото желаете. Нашите видяхте повечето основно са от дъски, импрегнирани, а пък тук
3 от лехичките, първите, които направихме, ги направихме много интересно. Ето така отплетени клони. Те изглеждат доста автентично. Те миналата година с кейла в тях изглеждаха много готини. Тази ще има кел. Да. Има и още много заказване, ама ние ще говорим страшно много в нашия канал за повдигнатите лехи, не за друго, защото имаме. Имаме само повдигнати лехи. Да. Там съм посадила цветя извън лехите, но и в тях също. Това беше от нас за днес. Ако видеото ви харесва, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни, споделете с приятели и до нови срещи! До нови срещи!